О! О! Айде, мамо. Опъни краката. Опъни кръченцата. Опъни, мамо. А така. Айде, мамо, опъни. Опъни, мами. А така. Айде, опъни, мами. Аз не знам, записвам ли в момента, мамо? Записва се. Мамо, я застани сега по коремче. Я да ти дръж камерата, го сложи по коремче. Покажи на баба, мамо, как ти четваш. Как измамваш хората. Айде, по корем. Чакай да ти измия. Тук за корем. Айде, мамо, по корем. Виж на баба как седиш, мамо, на корем. Покажи. Айде, как се търкаляш като мечка. А как седиш, мамо? А така, опъни ръцете. Оп. Абе, мамо, измамник. Покажи, мамо, как седиш, покажи на баба. Как се опъваш хубаво, а така. Опъни се, мамо, хубаво, главичката нагоре. Позиционирай тялото. Айде. А така, покажи. Мамо. Айде обратно, обратно. 1, 2, 3. Айде, мамо. Покажи на баба как се хубаво седиш на корем. Мамо, не може по 2 секунди да седи на корем. Трябва, мамо, повече от 2 секунди. Айде. Айде, мамо. Айде, мамо, застани. Хубав така. Айде, ръцете. Хубаво, гледай в камерата. Висак си. Ако те види докторката, какво правиш, мамо? Се ни се кара. Ти само ментиш. Айде, мамо, айде пак на коремче. Айде. Айде, хубавото тело. Изправен така, да.